Здравейте, вие сте с поредната емисия новини на училищната телевизия Kim News. Днес ваши водещи ще бъдем аз, Кристияна Кривулева, и аз, Ерол Ходжов, като ще ви разкажем за най-интересните и знакови събития за изминалия месец. За поредна година училището ни обяви профилите за прием след завършено основно образование, като това са профил софтуерни и хардуерни науки, чужди езици и икономическо развитие. Нека бъдещите осмокласници направят своят избор в иновативно средно училище Свети Кирил Методий, Велинград. С голяма радост ти отправяме специална покана за театралната вечер на чуждите езици, която ще се проведе на 9 май в Образцово народно читалище Отец Паисий 1893. И на вечерта на театралното изкуство на български език на 13 май 2024 година. Очакваме ви! Няма да пропуснем да ви поканим и на тържественото честване на патронния празник на нашето училище, което ще се проведе на 11 май от 9:30. Заповядайте и празнувайте с нас! Традицията продължава и тази година учители и ученици от 12-ти клас се включиха в отбелязването на празникът на Българската гора и лесовъдите в България. Те засадиха 100 фиданки в местността Попин камък, като преди това служители на Държавното горско стопанство разказваха на зрелостниците за видовете залесяване, как протича процесът на засаждане на фиданки и приносът му за горите. Днес новината са те, нашите зрелостници Йована Бушнаковска, Сабрина Хаджиева, Василена Ковачева и Христина Мазълова бяха одобрени за участие в проект Мултиплеери за демокрация, финансиран по програмата Еразъм+. След няколко проведени кръга и представяне на мотивационно писмо се класираха след 33 участници от цялата страна. Обучението се проведе в период 25 април до 1 май 2024 година в Слънчев бряг. Пожелаваме им все повече успехи за напред. 12 април – Международен ден на авиацията и космонавтиката. На този ден учениците от 2 А и 2 Б клас представиха своите проекти и разказаха какво са научили за първият български космонавт. С интерес изгледаха и кратко видео с кадри, заснети от космоса. На 10 и 12 април 2024 в два кръга се проведе състезанието по четене на немски език, организирано от ЦФА София за ученици от 8 клас. Участниците показаха завидни знания и умения, изучавайки немски език само от 7 месеца. Нели Стамболиева се класира за областният кръг, който ще се проведе през месец май в град София. Желаем им много успех! Тази година двата отбора, 11 и 12 клас юноши и девойки, се класираха на зоналните игри с град Пазарджик и заслужено достигнаха завидните второ и трето място. Пожелаваме им още такива успехи на регионално и международно ниво, а малко повече за страстта към спорта ще чуете следващото интервю. Здравейте, аз съм Десислава Мастревчиева от екипа на Kim News и днес сме тук с Никола Зунова, която е една от участничките в училищния отбор, бележещи многобройни успехи в зоналните игри по волейбол. Здравей, Никола! Здравей, Деси! Какво те привлече към спорта и по-специално към волейбола? Нещото, което ме привлече към спорта и по-специално към волейбола е именно, че движението ни носи здраве. А когато се движим и сме в група и сме заедно, винаги е по-забавно, както е именно във волейбола. А какво според теб се крие успехите в игрите на училищно ниво? Успехите ни тази година в игрите на училищно ниво се крие в това, че всеки един от нас малко или много може да играе волейбол. Разбира се, не е на професионално ниво, но самият факт, че отивайки на състезанието в същия ден, ние отиваме за да се забавляваме, това ни помага страшно много и по този начин ще останем винаги с едни много приятни емоции от същия този ден. Благодарим ти! Мобилността по национална програма Иновации в действие, изпълнена с многобройни интересни събития и положителни емоции, приключи. За краткото време нашите представители успяха да разгледат училищната база, да се запознаят с учителите, учениците, техните дейности и куп интересни инициативи, предоставени от домакините Средно училище Петко Рачов Славейков, град Кърджали. Повече за преживяването ще чуете в следващото интервю. Здравейте, аз съм Евгений Янков от екипа на Kim News и днес сме тук с госпожа Деянова, за да й зададем няколко въпроса, свързани с посещението в град Кърджали по национална програма Иновации в действие. Госпожо Деянова, първият ни въпрос е: кое ви впечатли по време на престоя ви най-много? Много бяха нещата, които ме впечатлиха, като започнем от материалната база на училище Петко Рачов Славейков, стигнем до откритите уроци, на които бяхме свидетели, но определено това, което най-много ми хареса, са междуличностните отношения между учениците и между колегите и учениците, както и цялата атмосфера, която цари там. А мислите ли, че е важно да се осъществяват повече такива обмени и защо? Да,
категорично смятам, че трябва да има повече такива обмени. Първо, защото така можеш да почерпиш от чуждия опит и второ, защото може да си сведем часовниците. Къде сме ние в системата на образованието спрямо другите? Да. А впечатли ли ви STEM центъра? Да, той е направен с много вкус, но нашия по лична стъпка на техния. Важното е да се използва по предназначение, да има повече уроци в STEM центъра, да се използват всичките възможности, които той дава към технологии. Разбира се. Благодарим ви, това беше от нас. Ангела Николова, Дарина Мишева Десислава Кацарова, и Екатерина Софовичина обучаващи се по програмата Лични финанси на Junior Achievement, спечелиха състезанието Зелено бъдеще със своя проект и отиват на най-големия младежки бизнес форум Изгряващи звезди, който ще се проведе на 2 юни в Бургас. Дързайте, момичета! В периода между 15 и 20 април премина поредната мобилност по програма Erasmus Plus за учители в град Валета, Малта. Темата на обучението бе Coding and Robotics with Arduino и се проведе в Europass Teacher Academy. Успешно завършиха мисиите Метеоролог полезна прогноза за учениците от първи Б клас, мисия Директор на зоопарк за 4 Б клас и мисия Орнитолог за учениците от 3 А клас. Те работеха в екипи, твориха и се забавляваха. Приключи мероприятието Връстници обучават връстници в община Велинград. Тази година представители на ученическия съвет Александрина Тоджарова, Здравка Лачева, Иван Иванов, Кристиян Биляров Цветанка Вълкова, Ваня Тимова и съдействието на Гергана Николова, педагогическия съветник на училището, представиха актуални теми на свои връстници, като кибертурмоз, наркотични зависимости и трафик на хора. Срещите преминаха под форма на беседи, дискусия и интерактивни дейности, които провокираха въображението и творческия потенциал на децата. Вълнуваща и незабравима бе срещата на учениците от начален етап с Иво Сиромахов, писател, драматург, сценарист и актьор, който се включи в инициативата Походът на книгите. С неповторимия си хумор той задоволи детското любопитство, като отговори на многобройните въпроси и сподели с децата откъде черпи вдъхновение, за да пише своите произведения. Щастливи сме да споделим с вас още един повод за гордост. 17 ученици между 2 и 4 клас се класираха за националното финално състезание на Сдружение на българските начални учители. То ще се проведе на 30 април и всички участници ще получат грамоти и медали. Желаем им успех! Най-големият екологичен празник в света, 22 април, бе отбелязан подобаващо от нашите ученици. Отличиха се десетокласниците от профил софтуерни и хардуерни науки, които представиха пиесата Царството на катаклизмите. Кралят и неговите дъщери, Светкавица, Пара и Капка, показаха загриженото си отношение към Земята и споделиха идеята, че от нас зависи да живеем в по-добра среда. С талантливата си игра те зарадваха третокласниците, а посланието им бе запомнящо се. Станахме свидетели на поредния вълнуващ интердисциплинарен урок, озаглавен музикално-географско пътешествие по река Дунав. В него взеха участие учениците от 7 Б клас и техните преподаватели по география и музика госпожа Делиева и госпожа Белухова. Седмокласниците ни разказаха подробно за държавите, през които тече река Дунав, а във всяка една от тях ни очакваше музикална изненада. Благодарим ви за вълшебното преживяване. Мария Косева, ученичка от 10 Б клас, профил софтуерни и хардуерни науки, бе приета да участва в проект на Американския университет в България, град Благоевград. The Griffin Journey – пътешествието на Грифона. Чрез него се предоставя университетско преживяване на 50 мотивирани ученици от 10 клас, които прекараха 3 незабравими дни от 19 до 21 април 2024 година в кампуса на университета, където посетиха лекции и придобиха много нови и ценни знания, докато се забавляваха, участвайки в студентски инициативи. Повече за проведеното събитие ще чуете в следващото интервю. Здравейте, аз съм Калян Прегев от екипа на Kim News и днес съм тук с Мария Коцева, която беше една от малкото избрани за участие в програмата на Американския университет в Благоевград, The Griffin Journey. Какво те накара да участваш в тази програма? Исках да се разнообразя, да опитам нещо ново. Много съм слушала за Американския университет в Благоевград и определено моето посещение надмина всякакви очаквания. Кое те впечатли най-много в кампуса и в престоя си там? Впечатлиха ме най-много залите, в които се провеждат лекциите, а в целия ми престой запознах съм с нови хора от цяла България. Би ли препоръчал на своите съученици да участват в подобни програми и защо? Определено бих. Това е приключение, което ме остава за цял живот, един незабравим спомен. Благодарим ти и до нови срещи! Благодарим ви, че отново бяхте с нас. Ако ви харесва това, което правим и искате да ни подкрепите, можете да се абонирате за канала ни в YouTube и да споделите епизода. Довиждане и до нови срещи! срещи!